Както знаете от канала, съм Иван и днес ще ви представя трета част и финална за Арсенала на 2026 година. Първите са газови патрони за животни, предимно за елени. Следващите са хаосни патрони, които се ползват за да кажем за някакъв празник, като Нова година, Коледа, стати за сватби, рождени дни. Цената на тези патрони са 3,13 лева броя. На това мисля, че беше... Ще ви излъжа дали беше 20-25 лева, ще ви излъжа. Следващите са АК-47 червени. Малко ги поразкъсах при отварянето на Енигма. То трябва да са купили от Енигма. 6 лева е кутийката. Следващите пиратки са АК-47. 6 лева кутията, пак само че сини. Не знам дали има разлика, дали са сини или червени. Това ще го видим, когато гръмнем някой от тях. Следващите и последните са Мега Black Deal на Enigma, 20 бройки. И ето ги. Нека да извадим една. Доста по-кухи, по-празни дай. По-дълъг фитил има тук на Tropic Fire. Тук и на Enigma и на Tropic Fire казват, че са по 4 грама, но не мисля, че са и от двата вида не отговарят за по 4 грама, защото когато гърми от тях са много по-слаби. И да, това е като за... само да кажа, забравих, на това цената е 10 лева. И това е Арсенала целия. В смисъл трета част и последната. Ударете се по един лайк, абонирайте се за канала и до другата година. Ай!